Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен във V-Box. Мерси! Шницел Форева ме пита дали мога да направя видео навън. Е, имаш късмет. Ня, ня, ня. Здравейте, аз съм Диди и съм настръхнал. А, това е Хикен Штикен. В момента аз и Шницекипа сме навън на Витушка и снимаме влога въпроси и отговори. Тъй като навън е кучи студ, ще го караме по-набързо. Чия беше идеята? И носа ми тече. Така да е, преди да се превърна в ледена статуя. Бобчо ме пита дали съм се подстригал след като носи шапка. Не съм се подстригал все още, носи шапка, защото е много, много, много студено. Решил съм след като завърша ремонта на студиото ми тогава да се пострижа и да направя някаква драстична промяна с вида си. Ще разберете като стане. Дидито ме пита дали мисля, че китайците ще превземат света. Нямам никаква представа. Скоро ми направи впечатление, че китайците са много. Така че... Тик-так. Нефертари ме пита дали добрият фотограф започва с идеята или с техниката. Съкратих малко въпроса, защото ме мързеше да чета. Фотографията е изкуство. И за всяко изкуство се изисква много вдъхновение. Ако нямаш идея си за никъде, речем, че държиш най-добрия фотоапарат на света и снимаш най-красивия модел. Но ако не си вдъхновен да направиш фотосесията, невероятно нищо няма да направиш. Техниката може да е важна, но вдъхновението определено е по-важно. Стана ме пита какво мисля за Стойка от Big Brother. За първи път видях Стойка, която беше в първия сезон на Big Brother, ако не се лъжа, може би преди 10 години. И ако не се лъжа, тя беше моя фаворит. Не знам защо, просто ми хареса. Не ви виждам, но ви чувам. Не съм гледал телевизия последните 3 години, нямам никаква представа как е протекал последния Big Brother, но доколкото чувам не е било особено интересно. Не знам, в смисъл не знам какво мисля за последно време Стойка какво прави. Да. Или ме пита, защо реших да се върна в България? Обичам България много. Това е моята страна, моя дом, просто обичам страната си. Пътувал съм много по целия свят, виждал съм много красиви места. Но винаги се връщам тук, защото тук съм си у дома. Държавата ни може да е малко съсипана и избъркана, но нашата страна е просто незаменима. Тони ме пита, с кои влогери се познавам лично? Запознах се с повечето влогери на моята шницелска среща, която направих преди нова година. Беше супер мило от тяхна страна да дойдат и да се запознаят с мен, просто беше огромен жест. Всеки си има своята дребна странност. Мисля, че последно се мутахме с Мила от I'm Weird. Ако искате да видите малко кадри от това какво правихме с нея, можете да видите в ето този клип и ще ви оставя линка отдолу в описанието. И ПМС. Ме пита, кое беше най-хубаво? Студентския живот, ученическите години или детската градина? Ами на детска градина ходех около... Имам нещо по код. Ами на детска градина съм ходил доста малко. Бях доста недоволен от режима, който ми налагаха. И разбира се, като лудите деца тръгнах на пет на училище. И там не беше кой знае колко велико. А студентските ми години бяха толкова досадни. Сега след като не уча, а работя точно това, което винаги съм искал целия си живот, се чувствам отлично. Така че моя личен опит е, завършвайте каквото имате да завършвате и ще се видим от другата страна. Доста по-яко е. Христо ме пита, Атанас Вутов какъв ми е? Ето това е за теб. Ваше края вече, разбираш. С него се запознахме на шницелската среща. И от тогава сме доста близки приятели. Снимаме от време на време заедно влогове и просто е забавно. И последния въпрос е от Тони, който пита, защо вярваме, когато ни кажат, че има стотици милиони звезди в Вселената, но когато ни кажат, че боята на стената още не е изсъхнала, трябва да пипнем, за да проверим. Ами Тони, първо, което мога да кажа е, сладък си на снимката. И второ, хората обичат да се убеждават сами в разни неща. Мога да ви кажа, че в момента снимаме на минус 5 градуса, така че надявам се да сте доволни. Чувствам се като печенката. Представям си какво е на микрофона. Тъй като не може да се протегнем просто и да пипнем звездите, за да ги преборим, е много по-лесно да се протегнем и да пипнем стената, дали е наистина мокра или не. Иначе, какво му е трудното? Не е голяма философия. Е, това бяха въпросите за този път. Ако искате да ме питате нещо, не се колебайте да ми оставите въпрос в коментарите отдолу. Може би следващия път ще избера вашия въпрос. Не забравяйте да се абонирате за мен в V-Box, в YouTube, в Twitter, в Instagram, в фотографската ми група, в музикалния ми канал. Всичките линкове винаги са отдолу. Мислех в петъчния влог да говоря за съветите за нови влогъри. Знам, че наскоро мисля, че Мил Николов направи такъв клип, но смятам, че имам какво да допълня и да го интерпретирам по мой си начин. Та, ако не искате съвети за нови влогъри, напишете ми коментар, че не искате и предложете тема. Абсолютно отворен съм. Аз замръзвам, аз бях Диди, а това беше Хикен Штикен. Ня, ня!